Днес ще отваряме слайм. Има и слайм, мед слайм и пясък. Магически пясък. Гледайте, Кати. Искате ли да играем? Да! Хайде! И започваме. Вау! Искам да го изсипим. Вау! Чакай. Това като памук. И ви това ли си избра? Ох, на мен това ми изглежда много атрактивно. Вижте, Всичките ще смесваме. това. Имаме такива животни, вижте. Вау! Има панда, разенце. Вижте, тук има пък плодове. Вау! Има и топчета. Аз избирам топчета. Голд. Аз избирам това и това. И синьо. Хайде И това е всичките. моето. Хайде да отваряме. Избираш това и това е моето. Обаче не трябва тук сега. Това е моето. Може ли това и това? Да станат да ги дърпаме на... Само да Тати, ще ми помогнеш ли? Това е моето. О, има и сребристо. Злато и сребро. Обичам. Такива частици, вижте. А това е злато. Тате, Сега идва. може ли да ми Вау! помогнеш? Perfect. Перфект. Аз имам всички слаймове. Еха. Това е розово. Те са всичките са с различна консистенция, май. Да. Това е по-лепкав такъв слайм, като желе. Лепкаво. Нали аз това? Да. Я да го видя това. Ай. Оле, много яко. Вижте пясък, лилав пясък. Отворихме ли всички? Бел, снима ли всички по-отделно? Сипвайте сега отгоре, каквото искате. Аз искам къде е розовото. На това синото ще сипваме, вижте. Виж, Уау. Чакай да видим къде изчезна. Оле, изгуби ли се, бе? Сега ще стане, виж. Ой. Али, дай да извадим малко това жълтото. Това също е пясък, жълт пясък. Вика! Вау! Има жълт пясък. Оле, това е много меко, като памук е. Виж? Алекс, че виж, сипи мама животинчета. Ей! Искате ли топчета да сипваме? Може да сипате плодове. Не искам. Къде да Дай сипваме? Алекс да си. Ето. Алекс, ето ти плодове. Виж, че браво, мамо. Ето така може да сипваш и смесваш. Това къде да го сипваме? Е тук. Вау, Бел, виждаш, Бел, моля се, снимай го това. Оле, колко е хубаво. Любимо ми е. Снимай, вижда ли се колко е прекрасно това? Бел, снимай го, виж колко е прекрасно. Виж. Искам такава корона. Алекс, искам и аз да сипя топчета. Това е много. Искам такава лилава рокля с
блестящи частици. Виж колко къде е. А това е моето най-хубаво. Искате ли сърце да ви направя? Направи. Добиш сърце напред. Дай ще го снимаш? А, да. Тара, а това какво е? Ей, тук топчета ще се понесе. Чао! И това беше нашата игра е с Slime Magic Slime. Това беше нашият магически микс. Чао, чао! До следващия път! Magic Slime. Браво! Magic Slime.